Здравейте! Днес ще говорим за зеления чай. Знаете ли, че чаят е най-консумираната напитка в света? След водата. Да, той е на второ място по консумация. Един от най-предпочитаните чайове е зеления. Освен, че има богат състав, той носи и много ползи за нашето здраве. Днес съм си избрала един от любимите зелени чайове на нашите клиенти, ароматизиран чай жасмин. Ще го приготвиме и както всеки зает човек, аз също държа на качеството на всяка напитка, която си приготвям. Затова и чайовете ни са от най-висока класа. Ще си използвам филтъра. Приготвила съм си и вода, която не е вряла, около 70 градуса. Така, и запарваме някъде около 2 минути. 2 минути. Зеленият чай регулира кръвната захар, помага за нормализиране на холестерола, също така и подобрява хигиената в устната кухина, грижа за кожата и също така помага за изгарянето на излишните мазнини по вашето тяло. Ето той даже се е поразтворил. Тук даже мога да сложа повече вода. И моят зелен чай е готов. Всички тези си аксесуари, филтри, кани, часовници, чаши може да ги намерите на нашия сайт Моменти.bg или в нашия магазин на Солунска 32. Заповядайте!